Продължаваме с традиционен наш и добър илюстратор на най-добрите в света практики в здравословни и безопасни условия на труд, компанията Амилон България. Давам думата с най-голямо удоволствие на господин Караджов и на госпожа Петрова да представят системата за анализ на риска на работното. Добър ден, уважаеми колеги, уважаеми гости. За мен е чест да се отзова на тази покана и да споделя с вас нашите успехи, нашите практики, които прилагаме в Амилон България. Аз неведнъж съм бил на тази трибуна и с най-голямо удоволствие споделям това, което ние сме успяли да постигнем при нас, и неведнъж съм заявявал, че всеки, който би искал да сподели своя опит и да ние да споделим нашия опит, е добре дошъл в Амилон България и в Разград. Определено сме отворени за всякакъв вид дискусии, които да проведем, да обменим опит и да се научим взаимно да спазваме, да въвеждаме, да спазваме правила за работа, които да съхранят човешкия живот в края. Няколко думи за Амилон България. Амилон България функционира от 23 години. Амилон България е предприятие, което преработва царевица и произвежда глюкозофруктозни сиропи, модифицирани и нативни нишестета. Основното производство е за хранително-вкусовата промишленост, но също така значителна част от продуктите се използват и в хартиената индустрия, както и в много други сектори на стопанската дейност в България и в чужбина. Основна част от продукцията е за износ. Ние изнасяме на всички континенти, имаме клиенти, но изнасяме и реализираме нашата продукция и извън Европа на всички континенти. Количеството царевица, които преработваме годишно, е над 400 000 тона, като основно това е българска царевица. Амилон България е най-големия единичен потребител на българска царевица за нашата страна. Приходите за 2016 виждате са над 503 милиона лева, печалбата около 46 милиона лева, имаме 360 служители, които директно работят в компанията, и над 200 подизпълнители, които ежедневно влизат на територията на завода, изключая всички подизпълнители, които са свързани с реализирането на проекти на територията на завода. Това са служители само, които изпълняват ежедневни задачи. Сертификатите, които притежаваме, са изброени, като виждате, че нашата продукция е сертифицирана с почти всички възможни сертификати, които е необходимо да притежава един производител. Значителен, как да кажа, фактор е и че сме предприятие, което преработва генно модифицирана царевица. Това е нещо, което определено е съществено значение за нашата продукция. Това е снимка на завода. Той е разположен в град Разград, на територията на община Разград, и е един от структуроопределящите обекти за град Разград. С какво можем да се похвалим
във връзка с безопасността на труда. Нашия индекс, това е критерият, с който измерваме резултатите, които сме постигнали през всички изминали години. Виждате, че винаги е близък до 0 или 0 през всички тези години. Определено мога да кажа, че за последните 16 години или от 2001 година до сега имаме само един инцидент с два загубени работни дена. През всичките тези 16 години само два загубени работни дни за наш служител от Амелон България. За последните 7 години можем да кажем, че нямаме нито един случай с тежки последици. Това е както за наши служители, така и за подизпълнителите, работещи на територията на завода. Това са регистрируемите инциденти или си вече инциденти, които подлежат на докладване, но не водят до загуба на работно време за работник или служител на Амелон България. Също много нисък коефициент. Това е индекса за загуба на работно време за служители и за подизпълнители. Тези инциденти, които виждате тук, отчетени са за подизпълнители. Тия резултати, разбира се, се случват благодарение на въведената система за безопасност на труда в Амелон България. Тази система е изградена от много наброй елементи. Днес сме решили да ви запознаем с три от тях, касаещи оценка на риска на всяко едно работно място и на всяка една дейност, извършвана на това работно място. Благодаря на колежка Нели Петрова, която ще ви запознае в подробности с тези три елемента. Благодаря ви за вниманието. Здравейте, колеги! Уважаеми домакини, много ми е приятно днес за поредна година да бъда тук на този форум. Благодаря за което на нашите любезни домакини и организатори. Както каза колегата Русинов преди мен, за нас е удоволствие да споделим едни успешни практики, не добри, а успешни. Също така да почерпим опит и от вашите такива практики. Това е най-ценното за нас тук, днес, на този форум. Както каза господин Караджов, днес ще ви представим три от най-важните наши инструменти за анализ на риска. Те са част от нашите процедури по безопасност на труда и разрешителни за работа. Това е част от управлението на рисковете на работното място. На този слайд съм изброила процедурите по безопасност на труда, които работят и действат в нашето предприятие. Това са процедура и разрешително за работа на първо място. След това виждате различните видове процедури. Процедура за разрешително и разрешително за обяви работи, процедура за обезопасяване, така наречената лото процедура и съответно форма, процедура за докладване и проучване на инциденти, процедури за обяви работи, процедури за работа в ограничени пространства, процедура за управление на промените и последните два инструмента. Това са оценката на риска, така нареченото ТРА, от Task Risk Assessment, и анализ на безопасността при работа, Job Safety анализ. Днес ще ви говоря за процедурата и разрешително за работа и за последните два инструмента от този слайд. Като за разлика от информацията, представена от Института по пазарна икономика, свързана с индекса на бюрокрацията, темата, която нашите колеги доктор Евстатиева и инженер
Илиева повдигнаха за обсъждане. Та, за разлика от проучванията на Института за пазарна икономика, при нас това, всичко това не се възприема като бюрокрация. И сега ще видите защо. Така, първият инструмент, разрешителното за работа. Съвсем накратко, това разрешително за работа, изискваме такъв документ да се попълва за всяка една работа, която се извършва в работните зони, било то свързана с оборудване или не свързана с оборудване. Например, боядисване в производствени зони, измиване на някакъв съд в производствен и така нататък. За всички тези дейности, независимо дали има създадена стандартна оперативна процедура, ние издаваме такова разрешително за работа. Разрешителното за работа се издава от отговорника на зоната и също така отговорникът на зоната е операторът за конкретната зона, който е запознат в детайли с оборудването, по което ще се работи. Отговорникът на зоната извършва оценка на риска съвместно с изпълнителя на работата, която ще се извършва. Това е един съвместен процес, не едностранен. Това отново искаме да наблегнем внимание. Отговорникът на зоната попълва разрешителното за работа. Така, всички допълнителни рискове, които възникват при дадената задача, трябва да се отбележат заедно с всички допълнителни предпазни мерки, които трябва да се предприемат, за да елиминират рисковете при конкретните действия. Физическо лице не може само на себе си да издаде разрешително за работа. Всички изпълнители на задачата трябва да се подпишат и отпишат, когато започват дадената работа и когато я приключват. Разрешителното за работа е валидно за работната смяна на лицето, което извършва работата. Като имаме едно изключение, когато се касае за проекти за работа, която се извършва на зелена поляна, тогава разрешителното за работа е валидно за една седмица. И целта на това разрешително за работа е да отчете потенциалните заплахи преди започването на самата работа. Тук виждате, не знам доколко се вижда назад, това е лицето на разрешителното за работа. Като най-отгоре е посочена оценката на риска. Различни видове опасности, пара, електричество, работа в ограничени пространства, работа на височина и така нататък. Под тези рискове са изброени какви специфични лични предпазни средства трябва да се използват при изпълняването на тази задача. Било то защита на глава, защита на ръце, специални работа, свързани с работа на височина и други. След това, под личните предпазни средства, е изброено предпазното оборудване, което трябва да се използва, ако е приложено, когато се извършва задачата. Виждате, примерно, пожарогасител, изолиращ трансформатор, принудителна вентилация и така нататък. По-надолу графите са свързани с предпазните действия, допълнителни, които трябва да се предприемат, например газов мониторинг, що се касае за работа в ограничени пространства, почистване преди работа и така нататък. Това е съвсем накратко какво представлява нашето разрешително за работа и как то е свързано с оценката на риска. И тук има един пример. Виждате лицето и гърба на едно истинско попълнено разрешително за работа и на гърба на това разрешително ние имаме информация кой подизпълнител или служител в това време работи по тази задача. Тоест ние имаме информация по всяко време кой къде се намира и какво прави. Следващият инструмент, който използваме, това е така нареченото ТРА – оценка на риска при работа. Какво е това? Това е същото, което симпатичният герой Напо представи в
филмчето, представено от Главна инспекция по труда. Вие видяхте този симпатичен герой, показа онлайн интерактивната оценка на риска. Това е същото като в филмчето с НАПО. Само че разликата е при нас, че това не е онлайн оценка, а това се случва на място преди започване на такива рискови работи. И по-подробно, тази оценка на риска при работа представлява по-разширена и специфична оценка при нерутинни работи с високо ниво на риска. Използва се за дейности по проекти или поддръжка, няма значение какви, за всички по-високо рискови дейности. Целта е да се помисли, да помислиш и да обсъдиш рисковете преди самата работа и мерките съответно, които трябва да се предприемат. Оценката на риска при работа се извършва съвместно с отговорния за изпълнението, изпълнителя на задачата, ръководителя на отдела, в който се извършва работата, инженера по безопасност на труда и председател на управителния съвет, ако е приложимо. След малко ще видите в какви случаи това се налага. Това е една съвместна дейност между всички участници в работния процес. Кога се изисква подпис на председателя на управителния съвет? Такъв се изисква в три случая, свързани с високо рискови задачи. Първият случай, това са огневи работи в ограничени пространства, огневи работи в АТЕКС зони, зони с вероятност от възникване на експлозии и последно работа в ограничени пространства, когато вътре в ограниченото пространство има наличие на някакъв продукт, материал или някаква субстанция. Повярвайте ми, често се случва да имаме такива ситуации в завода, така че на ден поне през няколко такива оценки на риска минават за подпис при господин Караджов. Това представлява формата за тази оценка на риска. Виждате, не знам доколко виждате, аз ще ви разкажа. Наименование на проекта, начална дата, отдел, описание. В втората колона по средата, там се изброяват критичните ситуации. И, например, критична ситуация може да бъде влизане в ограничено пространство чрез скеле или нещо подобно. И във втората колона потенциалните рискове. Какви са рисковете? В третата колона описват всички предприети действия, които да елиминират тези рискове. И най-отдолу виждате графите за подпис. Казахме, този документ, този план за безопасност се подписва от отговорника за изпълнението на задачата, от извършителя на самата задача, било то подизпълнител или служител, ръководителя на отдела, отдела по безопасност и председателя на управителния съвет. Така че участието на всички засегнати служители действително е много важно. Тук съм сложила един пример, нагледен на един такъв попълнен документ. Задачата в случая е монтиране на отбойници в един съд за накисваща вода от Царевица, която включва огневи работи вътре в съда, т.е. огневи работи в затворено пространство. И какво се вижда на това, на този план за безопасност на оценката на риска? Изброени са всички критични ситуации, свързани с тази задача и съответно в най-вдясната колона са изброени всички предпазни мерки. И виждате най-отдолу подписите, които са върху този документ. На гърба на този документ се подписват всички подизпълнители, които са ангажирани с тази задача. И с този подпис те удостоверяват, че те са запознати с оценката на риска и с всички предпазни мерки, които трябва да се предприемат. И са запознати точно с последователността, как тази задача ще бъде извършена. Например, в този вид документи ние описваме
ако има работа на височина, къде точно ще бъде точката на анкериране, на обезопасяване. Ако това е града от конструкция, достатъчно ли е повърносимостта на тази града? Тоест, може ли човекът, който работи, да бъде обезопасен там? Всички тези ситуации се разглеждат именно в този документ. И това е разликата с разрешителното за работа. Това са приложенията към въпросния документ, който показах. Виждате, това са чертежи на съда. Вижда се къде се намират въпросните отбойници. И третото приложение, това е протокол, чертеж, протокол от изпитване на дефектна токова защита и визуална проверка на захранващия кабел към преносимото табло, което ще се използва в този конкретен случай. Този протокол се подписва от наши колеги от отдел КПИА. И в допълнение към този документ, какви още документи са нужни? Ами на първо място разрешителното за работа, което споменах, на второ място разрешително за влизане в ограничено пространство, отделно от това. На трето място разрешително за огневи работи, тъй като ставаше въпрос за огневи работи. И разбира се лото форма за обезопасяване на оборудване. И накрая този документ, който показах, критерия, оценката на риска при работа. И третият ни ключов инструмент за анализ и оценка на риска, това са анализите на безопасността при работа. Това е методология, която се използва в индустрията, за да осигури, че рисковете, свързани с работата, са познати, описани, анализирани и минимизирани. Главната цел е да се предотвратят инциденти чрез внимателно изброяване на всички действия и рисковете за дадена задача и предприемане на съответните мерки. Ръководителите заедно с служителите, които извършват работата, създават и поддържат тези документи, които са подобни на работни инструкции за всяка една дейност в рамките на отдела си. Ръководителят на отдела и при поискване инженера по безопасността преглеждат всеки един такъв анализ на безопасността при работа. Това го правят, за да са сигурни, че всички аспекти, които са свързани с безопасната работа, са напълно обхванати и правилно разбрани от хората и адресирани. Ръководството представя анализите на безопасността при работа на всички служители и провежда обучения. Всеки един служител одобрява и подписва такива анализи на безопасността при работа за своето работно място всяка година, за да осигури, че същите тези анализи са правилно разбрани и освен това са актуални. Тук съм сложила пример на един такъв документ. В лявата част са описани последователните действия при извършване на конкретна задача. Първо, нали, прави едно, прави две, прави три. Първо, спиране на инсталация, обезопасяване на оборудване, отваряне на оборудване, измиване на оборудването, ограждане с сигнална лента, напълване на пръскачка с 3% разтворна белина и така нататък. В следващата колона са описани потенциалните рискове при всяка една стъпка от тази задача и в третата колона препоръки за безопасност. Като неизменна част от този документ, това са необходимите лични предпазни средства, които се изброяват в детайл. Те може да са различни на всяка една стъпка. Каква е разликата между този документ и една стандартна оперативна процедура? Разликата е, че този документ е за една конкретна задача и е фокусиран върху безопасността при работа. Това беше третият ни много важен инструмент. Ако имате някакви въпроси, съм на разположение да отговарям. Благодаря ви за вниманието. И тук виждате нашето мото в презентацията. Ние вярваме, че
само нулата е приемлива, т.е. нулата е политика на нулеви инциденти в компанията. Благодаря.